Често се налага при лозите, например, имаме дебела лоза и калемчетата да са по-тънки. Аз прибягвам към пирамидалния метод в такива случаи. Това са отрезите. Ето ги. И се нанасят, първо се правят калемите, после се нанасят върху дебелината на ствола. Ето сега как ще стане. Това е тук. Това е следващия. И третия калем. Имало е случаи с много по-дебели. Ето това е положението. Ако искаме, нали, това нещо да стане, да го няма горе, удължаваме елипсата и задълбаваме надолу отреза. Още малко трябва да се вземе от тук и като се задълбае, влиза вътре. И тази повърхност тук, къде е останала в повечкото, изчезва. Ето го, например, тук е това нещо. Само малко трябва да се вземе и отдолу, от проводимата тъкан. Ето я. Как слезна долу и отдолу как е останало малко. Тогава, ето това нещо го правиме и махаме излишната дървесина, където сме отрязали, и така се притяга. И с трите се постъпва по същия начин. Проблемите са в задълбаването на езичетата. Тук се малко увеличава и от другата страна, и като го наденеш, си дойде все едно, че било тук.